Декупаж. Как и какво по-точно използвам аз, за да правя декупаж? Преди всичко, разбира се, салфетки. Салфетки за хранене. Да, най-обикновени салфетки. Разбира се, много рядко използвам най-обикновените салфетки. Ето тук, например, имам една от най-обикновените салфетки, еднослойни, но тях използвам повече за направа на хартия. Рядко използвам за декупаж. В повечето случаи салфетките, които се използват, са от трислойните, така наречените луксозни салфетки. Ето тук намерих най-сетне това интересно нещо, което исках да покажа. Преди да покажа него, ще ви покажа салфетките. Това е само една много малка част от салфетките, с които аз разполагам. Да видим една хубава салфетчица тук. Ето едно слънче, но тя е вече срязана, тази едното слънче е използвано някъде за декупаж. Едно хубаво ше шампанско направихме с това слънче. Ето тези хубави цветя, тези хубави салфетки, те са прекрасни за плетените чанти от вестници, да се направят на декупаж. И така, значи това са луксозните салфетки за хранене, 3-4 слойни. Разбира се и носните кърпички, които са луксозните с разни картинки, тях също използвам. Казахме вече, отделяме най-горния слой, който ни е на нас необходим. Освен това обаче, какво използвам още, освен салфетките? Много често това, някоя картинка, която на мене ми се иска да употребя, намирам в интернет, но на салфетка не я откривам. Или видяла съм някъде хубава картинка, искам да я използвам, но не я откривам. Какво правя? Ето това, например, беше капак на кутия за сладки. Ето така. Капак на кутия за сладки. Много ми хареса картинката. Какво направих? Минах с лак, извинявам се, но си почувствах главата на принтера. Минах с лак последователно в едната посока. 3 пъти е минавано с лак, с междинно изсъхване. Минах с лак последователно, само в едната посока. Изчаках да изсъхне. След не минах с лак ето в тази посока. Отново изчаках да изсъхне и отново, още веднъж по хоризонтала, или ако това е хоризонтал, това е вертикал. Така 3 пъти минавам. И сега, какво ще направя с това? Ще направя същото, което ще правя и с всичко останало. Нека първо да кажем, освен салфетките, какво друго използваме. Защото останалите неща почти по същия начин се използват. Значи това беше кутия от сладки. При декупаж използвам и опаковъчна хартия. Тук под ръка намерих новогодишна опаковъчна хартия, да ви покажа. Ето, тук имам изрязани картинки от нея. Ето. По същия начин минавам с лак, но тъй като това е опаковъчна хартия, мога да си позволя, имам в повече, мога да си позволя да използвам едно, да опитам как става без лак. Всичко това ще покажа последователно. Ето, значи опаковъчна хартия. Ето тези картинки тук също са от опаковъчна подаръчна хартия. Виждате. Освен това, какво друго използвам? Ето ги, тук всичките тези са нагласени тъкмо за тази цел от опаковъчна хартия. Ако случайно не намеря тези неща, или в опаковъчна хартия, или в опаковъчни някакви кутии и така нататък, аз си намеря някоя картина в интернет, която ми харесва, просто си я разпечатвам. Независимо дали принтера ще бъде струен или лазерен, мисля, че няма абсолютно никакво значение. Аз, понеже имам и единия, и другия, направих следното нещо. Една и съща картинка, ето тази с птичката. Тук е малко по-жълта, защото струйният ми принтер се оказа, че няма червено. Избрах да е нарочно по-жълта картинката, но без червено се получава добре. Така, значи това ми е струйния принтер с мастилата, а това е лазерния принтер с тунерите. Разбира се, много по-хубава е тук. Хартията е от най-хубавата хартия за снимки. Разпечатвам си картинките, които ми харесват в формата, в който искам. Това е 9 по 13. Ако на вас ви е необходимо повече, ще си направите в по-голям размер. Ако ви е необходимо по-голям размер. И използвам по същия начин, по който ще покажа и тук.
Така, ако случайно нямате принтер, това не е голяма беда. Ще си свалите картините, които ви харесват на флашка и в всяко фото или във всяка книжарница, където имат принтер, независимо строен или лазерен принтер, ще ви разпечатат. Разбира се, трябва да знаете предварително формата, какъвто искате, също минимално заплащане. Може също така да се разпечатва, да се направи разпечатка върху оризова хартия, но не си представите тази оризова хартия, с която някога прекопирвахме върху прозорците, каквото ни харесваше. Това е един друг вид оризова хартия. Опитвала съм и на нея, но тук, където се намирам аз, нямам голям избор на хубава оризова хартия. Тази е много плътна, личат си нишките на ориза и не става много хубаво. Но ако случайно вие намерите оризова хартия или решите да изпробвате върху част от салфетка, да отпечатате, нали, върху нея печатам на принтера. Как я използвам, тъй като тя е доста тънка и много лесно може да се набере от принтера. Просто залепвам съвсем леко отгоре върху един вече употребяван лист. Върху един вече употребяван лист залепвам отгоре съвсем леко оризовата хартия с размера на листа, понеже съм използвал. И пускам така, от страната, от която ще поеме, това е специално при струйния принтер, на лазерния не съм опитвала, вероятно трябва да се залепи от всички страни, не съм сигурна. Но, както вече ви казах, аз тук не можах да намеря необходимата по дебелина хартия, затова се отказах да разпечатвам върху оризова хартия. От магазините за художници можем да намерим готови картини, които са за декопаж. Те са също върху оризова хартия, но е много по-хубава, по-тънка. Но там също може би няма да намерим картината, която на нас ни харесва. Затова аз много често си разпечатвам картините, които искам. И сега, една част от картините аз ще мина с лак, ще обработя, другата част няма да обработя с лак и ще видим какво ще се получи при обработените и при необработените картини с лак. Ето как се работи с лакираните вече картини. Започвам с тази от кутията, която е достатъчно плътна. За да можем да отделим най-горния слой, да махнем тази плътна хартия, трябва да я накиснем във вода. Ето аз съм си нагласила един съд, който е почти по мярката, с топла вода, до толкова топла, да почти гореща. Колкото може да изтрае ръката ви, или ако трябва да кажем приблизително каква е температурата, 45-50 градуса. Аз в такава вода ще накисвам, без страх. Мината е, както казахме, 3 пъти по хоризонтал, вертикал и пак по хоризонтал. Накисвам в тази топла вода за 20 минути. Имаме още 10 минути до 20 тях, но аз вече нямам търпение да видя какво се е получило. Разбира се, ще оставя да се кисне и още. Тук мириш на пране. Ето как се отделят пластовете на хартията. Даже може да поотделя някой, за да помогне просто при накисването. Ето по този начин трябва да се отделят, разбира се. Виждате, нищо не се е случило на самата картина. Тя е лакирана и затова е и издържлива. Тук междувременно накиснах и другата. Ето така как хубаво се съблича картона. Сега ще оставя ще продължи да се кисне, за да може да отстраним много по-добре. Все още е достатъчно дебел, да може добре да се отстрани и останалата част. Просто помогнах малко. Така, оставям. Имаме още 7-8 минути. Нека да се накисне. Продължава да се кисне. Нашият хронометър наближава да звъни, затова аз няма да чакам повече. На която обелихме първия слой. Ето така изваждам я от водата, от банята и ще я сложа върху хартия, кухненска хартия.
Както виждате, отлепихме вече единия слой, за да продължим да отлепиме и следващите слоеви, без да нараним отдолу картината. Ето, искам само да видите, че тук тя абсолютно нищо не е изпатила. Ще взема една топлийка и с топлийката съвсем внимателно ще започна да разлепям слоевете на хартията. Оттам, откъдето, разбира се, мога да започна. Една работа, която изисква търпение. Пласт по пласт, слой по слой ще отстраняваме излишната хартия, докато остане най-тъничкия слой, само с картинката, която ние искаме. Внимателно, защото ако натиснем малко повече, можем да обелим част от хартията, цветната, която е самата рисунка, а ние не искаме това да се получи. Работата е наистина много бавна. Ето да звъним. Ето и така ще опитам. Тук вече стигаме почти до самата картина. Трябва да внимаваме тук да не обелим тази бяла част, защото тогава ще обелим и самата картина. Трябва да стане гладко отдолу, да ги няма тези накъдрени хартийки, които в момента ние обелваме излишните. Да иска изключително голямо търпение, за да не се скъса картината и за да се отстрани много хубаво излишния слой хартия. Тук трябва да остане гладко, не трябва да има никакви накъдрени хартишки. Разбира се, трябва да се обработи, докато е все още влажно, не бива да чакаме да изсъхне. Тук ще трябва да почистим още, ми се струва. Тази муцунка ще използваме по-отделно, разбира се, двете муцунки, защото хич не си приличат за вели. Едната муцунчица. Така, да подготвим и другата муцунка. Почва да изсъхва. Кутията малко си личи. Трябва да видим как ще го направим така, че вече при декупажа ще обработим по някакъв начин, тъй, щото да не си личи тук тази черта от кутията. Ще обработим хубаво хартията отзад и ще трябва да залепим там, където искаме. Моята цел тук е само да ви покажа как се прави декупаж с друг вид хартия.
освен от салфетки. Трябва да почистим хубаво тук хартията. Някои минават и с шкурка, много тънка шкурка. В момента не разполагам с такава, но и за тази цел ще трябва да изсъхне много добре. Затова сега ще отстраня само най-големите, най-едрите парченца от хартията, които са останали. След което ще оставя да изсъхне и чак тогава ще обработя с шкурка. Разбира се, тези картини не се лепят с декупажно лепило, защото лепилото не може да мине над лака и да се залепи добре картината. Те се лепят с лепило, каквото използвате при... Зависи върху какво ще правите декупажа. Силно трябва да е лепилото, за да ги залепи добре. Ето така, сега ще оставя да изсъхне картината. Нищо абсолютно не изпати от това, че беше толкова време в достатъчно гореща вода. Ето тук също почиствам някои излишъци, по-едри, по-големи. След като изсъхне, ще обработя с шкурка. Много ситна, най-ситната шкурка. За да стане идеално гладко. И сега следва другата картина. Тези двете отиват да съхнат. И така, я да видим какво имаме. 2-3 минути, не повече. В реално време показвам колко време са стояли. Ето, струйния принтер. Все още нищо не е изпатила картината. Да опитаме да разлепим долният, хартията да разлепим. Така, от ъгълчето започваме внимателно да се опитваме. Как се отстранява полека-лека слоя. Когато картината не е лакирана, ми се струва, че има много по-голяма опасност да се нарани отпред. Отстранявайки излишните слоеве отзад, има много по-голяма опасност да нараним самата картина отпред. Да я скъсаме. Ето как може да стане това, да се скъса. Когато я минем поне един път с лак, е малко по-стабилна. Значи, без да минем с лак, ето тя не се разтваря от водата, но не е стабилна при отстраняването на излишните слоеви хартия. Тук как се накъса. Разбира се, винаги имам резерва тук, нарочно, за тази цел. Ако се скъса, да се къса резервата, да не ми наранява самата картина. Докато стигна до картината, аз трябва вече да съм отлепила тук слоевете. И да ги започна разлепянето равномерно. Ако не стане, ето как се наранява самата картина. Тук се нарани. Иска още малко да се понакисне. Стигаме до извода, че дори да не е лакирана, единствената опасност трябва да я накиснем във вода, разбира се, тя няма да се развали. Водата тук не трябва да е много гореща. Единствената опасност е да разкъсаме картинката при разлепянето на слоевете, защото съответно най-горният слой не е така стабилен, както ако беше минат с лак. Мисля, че прекалено тъничко се отлепи. Резерва, казахме, винаги трябва да имаме. В този случай, когато работим, ако ни се скъса края, да можем да имаме възможност да обработим, да отстраним, да изрежем.
разпокъсаните краища. И ето, когато имаме резерва, тук можем да отрежем, тук можем да отрежем, така или иначе ще изрежем по картинката. Така ще оставим да изсъхне, за да можем да обработим тук с хартия. Значи аз все пак препоръчвам да минавате с лак, за да е по-стабилна при работа картинката. Ето как, изрязвайки резервите, се получава много хубава картинката. Сега нашата цел е да изтъним колкото се може, да махнем излишните слоеви. Много внимателно пак, за да не нараним картинката отпред. Ето как започва да се личи отдолу самата картинка. Започва да се вижда. Това целим да получим. Ето е нашата малка дама, изрязана и готова да бъде залепена. Тук съответно ще трябва да отстраним всички тези малки неща, след като изсъхне. Ето тази картинка тук е минавана с лак, накисната, отстранени последните слоеве и ето как отзад е прозрачна. Прозрачна е вече и гладка. Тя вече е готова за декупаж. Това ангелче тук също. Ето как е прозрачно. Това вече също е готово за декупаж. Без да съм заснимала абсолютно целият процес на правенето на декупаж, само ще направим разликата между различните видове хартия, с която се прави декупажа. Целта ми е тъкмо да покажа с какви хартии прави декупажа, а не как точно се прави. Това е от трислойна салфетка. При внимание голямо става идеално, все едно, че е върху самата кутия. Така, това тук ще стане касичка. Виждаме, от салфетка идеално става. Тук имаме един паспорт. Ето, това си е паспорт. И неговата обложка. Черна, която е обработена предварително отдолу с бяла боя и отгоре това е хартия декупажна, която съм купила с готови картинки. Това са готови картинки за декупаж, от декупажна оризова хартия. Добри са, хубави са, но са само тези, които може да ти предложи магазина, от който се купува, не което поискаш ти. В началото на паспорта е Мечо с мама Меца, а в края дупето на мама Меца. Иначе е много красиво. Така, това тук казахме е оризовата хартия, купена от магазин с картинката готова. Тук на едно шише имам направено от снимка, която аз съм се разпечатала върху оризовата хартия, която ви показах. Това сме тук, аз и съпругът ми. Не искам да акцентирам на нашите лица. Искам само да, ако може да се види, че самата хартия е доста плътна, оризовата хартия и се личат нишките. Разбира се, на снимката тук това не може да се види, слава богу, но в лицата някъде се личи, не се различава добре окото или устата, защото просто не се личат нишките на оризовата хартия. Някои от майсторките декупажници казват, че отделят слой от оризовата хартия, така както показахме, че се отделя слой от обикновената хартия, накисвайки във вода. Не съм опитвала, не знам как става това. И ето ви едно ангелче, направено декупаж, също отпечатано, минато с лак, както показахме и казахме, обелена долната част от хартията, останала
само картинката и залепена, както казвам вече, не с декупажно лепило, а с моментно лепило, залепена и отгоре, разбира се, сложени блясък за по-голяма красота. Иначе въобще не личи, че не е било шишето направено. Тук вече съм си го напълнила с различни неща. Искам да кажа само още, че върху тази оризова хартия, която е купена и аз съм разпечатала снимката, и тази оризова хартия, която пък е купена с самата си картинка, лепим с обикновено декупажно лепило, както и при салфетките лепим с обикновено декупажно лепило. Тук само не може да се получи, казахме по какви причини, тъй като не може да премине отгоре върху снимката, за да се залепи. Желая успех на всички!